Като единствен наследник на баща си, вие сте длъжник по банков кредит. Виждала съм този човек веднъж в живота си. Това е Алекс. Наглежда апартамента, откакто Оги почина. Здравейте. Не ви съветвам да виждате тялото. Нямам такова намерение. Влезите, няма то да е на вратата, не така? И да ме помниш добро. Кога заминаваш за Америка? Очевидно не сега. Сега разбирам защо Оги се повтаряше, че няма деца. Не се тревожете, аз почти не си усещам тялото. Той ни вярат. Същия ни хляб.